Лъвица и лисица, редо и ралин. Похвалила си лъвицата, намерила пред кого, а на лисицата. Аз не ги раждам като другите, като година по няколко. Само веднъж едно, но лъв. Не се радвай на своята изключителност, посъветва е лисицата. Като дойде техническият прогрес и през животните, всички ще започнат като тебе те раждат. Само веднъж и се по едно, ама не лъв. Каквото падне, да не се плаща само ергенски данък.